Шампионите ще изиграят две контроли в Анталия в края на лагера си. На 18 януари Лудогорец ще се изправи срещу Гройтерфюрт, а два дни по-късно е проверката с Динамо Москва. А какво ви очаква в Анталия? Имате ли вече готова програма, представа колко контроли, с кого ще изиграете? Да, програмата е готова. Така, вчера тренерски щаб ни събрана така, да ни обясни каква ще бъде програмата и плана. Има две контроли, те са в края на лагера. Отиваме се подготвяме най-вече физически там и така да някои неща от тактически елементи, които трябва да подобряваме. Основно ви постави треньорския щаб да постигнете на този лагер? Този лагер, пак казвам, физическа подготовка. Основно да изчистиме технико-тактически неща и това е най-важно. След това в Испания вече ще гледаме по-очи игрово. С кого са двете контроли накрая? Ще ги знаете, с Гройтерфюрт и Динамо Москва. Колко време ще бъдете в Анталия? В Анталия до 20, ако не се лъжи, 11 дни. Достатъчно време да свършим това, което трябва. В момента по договорите няма нови попълнения, но според теб самия доколко са нужни такива, за да се повиши конкуренцията още повече или пък обратно, по-добре да няма нови попълнения, за да се запази цялостта на състава? Аз съм в този отбор така доста време, колектива е добър, футболисти са много добри. Това дали има или нова или няма попълнение, не е моя работа, честно, когато аз не мога да кажа кое е правилно и кое не. Щом така са преценили щаба, значи така ще е. Мисля, че и с този потенциал, който имаме, спокойно може да се справим. Няма да е лесно, сигурност няма да е лесно, но ако покажем това, което можем, съм сигурен, че накрая ще триумфираме пак ние. Ксил Домощиев и Георги Дерменджиев те откроиха като един от футболистите, с които те не желат да се разделят. Това до каква степен те натоварва те по някакъв начин и изобщо натоварва ли те? Първо, всеки един футболист на отгоре е много ценен и предполагам, че тренерски щаб не иска да се разделя. Нека така да не делим футболистите, като не е коректно и не е правилно. Всички играят на терена, 11 човека, борим се, трима влизат. Не е хубаво да делим футболисти и според мен не е правилно. Не ме натоварва, аз съм капитан на този отбор, гледам така каквото мога да помагам. Всеки мач давам каквото мога, както и всеки един от този отбор. Отгоре е съставен от много силни футболисти и много добри, коректни хора. Ти знаеш ли за оферти към теб? Не, няма. Поне аз не знам и не ме интересува. Гледам така да тренирам и да се върша работа. Ако нещо има, собственика ще дойде и ми каже. Това е най-малкият проблем. Сега ще успеете ли да скъсите тази разлика с ЦСКА, да я заличите евентуално, като се концентрирате само върху първенството? Вече няма ангажимент в Шампионска лига. Дай Боже да успееме. Аз мисля, че имаме силите и възможностите. Вече какво ще стане е друго. ЦСКА е за мен стойностен отбор, има силни футболисти. Така един тренер, който успява да ги мотивира доста добре. Така от всяка ситуация успява да извади най-доброто. Силен отбор са за мен, честно казано, но ние имаме повече достоинства на този етап да станем шампиони.